През 2024 претърпях най-ужасния инцидент, откакто започнах да бягам. Иронията е, че се случи точно в началото на сезона, когато се чувствах в най-добрата си форма изобщо. Почти месец едвам стъпвах, а за бягане не можех и да си помисля. Отне ми близо 3 месеца, докато започна лека по лека да се завръщам към нормални тренировки. А от формата ми преди това нямаше и следа. Започнах да си задавам въпроса дали изобщо има смисъл да продължавам с бягане. Но стиснах зъби и малко по малко започнах да се завръщам. Въпреки това, началото на 2025 отново започна с контузии, които си вървяха кажи речи след инцидента с глезена нон-стоп. Опитвах се да тренирам умно, да се пазя от контузии и въпреки това тренировките ми да имат смисъл. И въпреки всичко успях да направя под 3 часа маратон и 2-3 подиума през годината на планински състезания. Но знаех, че съм далеч от потенциала и инерцията, които имах допреди този инцидент през 24-та. В края на 2025-та, след като си направих някои равносметки, реших следното. Спирам да тренирам умно. Няма за къде да се пазя повече, а и годините се трупат. И така, в следващите няколко месеца до старта на сезон 2026 през май, мисля да видя къде са границите ми от към тренировъчен обем. Или ще достигна най-върховата си възможна форма, или ще се счупя. Но знам, че ще съм опитал. Предстои да разберем. Ето там е Лозенска, където днес няма да бягаме. И така, както се вижда, навън ситуацията е доста неприятна за бягане. Даже ако валеше сняг, по-скоро бих отишъл да побягам, но на 0 градуса и в дъжд не мерси. Предпочитам да побягам на пътеката. Работата е там, че в момента следвам една програма, която е доста амбициозна и включва адски много обем на седмична база с много денивелация, което прави ситуацията така доста сложна за адаптиране към атмосферните условия навън, но правим каквото можем. Така че ще направя около 90 до 100 минути на пътеката на наклон, за да си симулирам това трупане на денивелация и да активирам съответно тези мускули, които ми трябват за целта. Преди всяко бягане, всъщност, и особено когато бягам на пътеката, си правя и задължителен чек на килограмите. Очудващо доста съм днеска, 71,6. Бях около 71 предните дни. Трябва да ги смъкнем още малко тия килограми, но имаме няколко месеца за целта. И да видим сега, след 90 минути бягане, колко ще изгубим под формата на вода.
Приключих бягането 90 минути, 18 км с 900 виртуална денивелация. А я да видим сега какъв е ефекта след 90 минути. Може би съм изпил към 300 мл електролит. Да видим колко съм изгубил като вода. Ето може да се види. Значи бях 71,6. 90 минути по-късно съм килограм и 100 грама надолу. Демек за час и половина литър и 100 мл вода съм изгубил, но съм пил 300, значи близо литър и половина съм изгубил за час и половина, което горе-долу ми отговаря и с предни замервания, че губа около литър вода за час, но това е при положение, нали, че се потя доста на пътеката, което би отговаряло за някакъв така от 15 градуса нагоре ден. Това беше за днеска и се надявам, че утре времето ще позволява да си карам едно по-дълго и качествено бягане навън, не виртуално. Оп, снега и леда от последните няколко дена се постопиха и условията са малко по-подходящи за бягане. Под по-подходящи имам предвид, че е минус 3-4 градуса в момента, но това пък си има един плюс, че калта на Лозенска ще е замръзнала и именно към Лозенска отивам в момента, но първо трябва да си размразя колата, която в момента е така, тъкмо, малко за загрявка. Така, вече съм на паркинга над село Герман и ще стартирам за едно 90-минутно бягане. По-леко, че утре ме очаква нещо по-дълго. Тук малките приятелчета се прозяват още сънени. И аз започвам с леко вработване. Ще мина през Кактус Рън и после ще си завъртя по Баба Марта стандартно кръгче. Като в най-горната част беше леко неприятно последните дни с сняг и лед. Сега се надявам, че вече трябва да е напълно размразено. Но ще видим след малко. След около час. Всъщност тази седмица се очертава да се получи доста добре от към обем. Въпреки така променливите условия. И не само като обем, ами и като качество на тренировките. Защото си направих двете по-тежки тренировки при седмицата. Една темпова и една с интервали по стръмен бариер. Днеска, както казах, ще е по-скоро аеробна тренировка, по-леко, колкото си вкарам обем. И утре целта е да направя така първо по-дълго бягане, около 30 км. Но да, тази седмица добре вървят нещата от този 3-месечен блок, за който споменах, че е доста амбициозен.
ще стана малко топличко. Ще почна да съблича малко. Вчера пак бягах тука и беше малко по-топло над нулата и бях с маратонки, които нямат много хубав грейфер и просто разликата е огромна, когато калта е втвърдена и в същото време имаш малко повече грейфер. Вчера просто нагоре никакво сцепление. Та да, зимата обикновено за такива условия, ето един съвет от мен, си вземете маратонки, примерно от Декатлон. Техният планински модел има много хубав грейфер. Перфектни са за такива условия, за зимно бягане, дори по сняг и лед. Или в случая аз съм с Алкони Перегрин. Тук направо си стана жера в гората. Но да, температурата в момента е точно около нулата и леда и снега и калта все още не е размекната. Та това е супер. Почти преполових трасето и съответно по-голямата част от качването. Тук това ми харесва много, че доста рядко има хора. И е по-спокойно. Чат път има ловци и АТВ-та, но за сега не съм чул гърмежи, така че се надявам днес да е чил. Тук ми е любимата част. Има и около 500-600 метра с над 20 наклон. И идват перфектно като завършика на цялото качване. Качването приключи и сега пак си мятам ветровката, че надолу пулса пада и студа се усеща повече.
приключих с днешната тренировка. Добре се получи. Доста бързо възстановявам вече, въпреки че правя доста повече обем. Сред вчерашните 2 часа, днес час и половина и се усещам по-свеж. Се надявам за утре да съм на 100% за дългото бягане, което ми е най-важната тренировка за седмицата общо взето. И така, трупам обем, въпреки не благоприятните условия, се надявам с 2-3 месеца такива тренировки да вдигна нивото и да видим после сезона как ще започне. Чао и до нови срещи!